Стресът и страданията те принуждават ли да се предадеш? Божието водителство ще ти помогне да решиш всеки проблем в живота. Като християни, живеещи в този тъмен и изпълнен със зло свят, често се чувстваме под голямо напрежение. А работата, семейството, сложните взаимоотношения с хората и проблемите в брака често ни смачкват. Дори когато се трудим усърдно и постигаме успехи, понякога осъзнаваме, че те не ни дават истинско удовлетворение. Когато даваме всичко за семейството си, но не получаваме признание, лесно губим търпение и отношенията ни с близките се обтягат, което ни води до вътрешна болка. Дори ако около нас има приятели и смях, ние все пак може да се чувстваме самотни. Различните проблеми и притеснения в живота ни пречат да ядем спокойно и да спим добре, а молитвите ни изглежда не дават отговор. Болката и тревогите са неизбежни, и ние се молим на Бог да ни помогне да ги разрешим. Възможно ли е да сме намерили пътя? Както е написано в книгата на Еклесиаста 3 часа и 11 минути, Бог създаде всичко и всяко нещо е добро в своето време. Той е поставил вечността в сърцето на човека, но човек не може да разбере всичко, което Бог е направил. Всеки от нас има уникален Божи план. Стойността на нашия живот е да прославяме Бога и да свидетелстваме за Него. Каквото и да се случи в живота ни, успехи, неуспехи, трудности или промени, всичко е част от Божия план. Когато осъзнаем мисията си, започваме да разбираме, че всички тези изпитания са част от Божието нареждане, което има за цел да ни доведе до изпълнение на Неговата воля. Както се случи с Йосиф, който като дете бе продаден от братята си като роб в Египет и по-късно бил несправедливо хвърлен в затвора. След години на страдание, той станал втори по власт в Египет и помогнал на своите сънародници да преживеят глад. Йосиф никога не изпаднал в омраза към тези, които му причинили болка, а напротив, той разбрал, че всичко, което се случило, е било част от Божия план. Това показва, че когато разберем своето призвание и значението на живота си, болката и объркването изчезват. Ако това послание ти е помогнало, моля, харесай и сподели, за да помогнеш на повече хора да открият Божията воля и да получат Неговото водителство и благословение.